Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще ви покажем как се направите портал в Майнкрафт и как се върнете, ако се изгубите. И да започнем това. Влезате в Майнкрафт. Влезате в света. Опа. Ето, аз си направих един портал и трябва да си направите един портал, който стига до ада, за да може да се върнете в къщата, си направите един, защото няма да си намерите къщата и ще стане голяма бъркотия. Ще ви покажа как се правите двата портала. Първо направете този, който ще ви покажа сега. Ето така. Слагате 4 отдолу и няколко си нагоре. Чай да видим колко. Защото съм си запометила. Сложете няколко, 7 или 6. Толкова. Ще стигнат. Вземете си запалка и запалете отвътре и трябва да се получи това нещо. Вижте, по-голям е, няма значение колкото е. И ще ви се получи това. Ако искате да го спрете, просто чупете. Но трябва да е отворен, за да може да се приберете. И ще ви покажа, ето го моя портал. Сега, ако се телепортирам от тези двете, ще се изгубя дома. И после ще се върна. Ето, сега телепортирам се. Ето, падам. Аз си направих един портал, към който върви към ада и там си имам още втори, който ще ви покажа какво ще правите. И да се върнем вкъщи и да ви покажа как се прави и втория портал. Ето, ако се загубите, направете си един портал към ада и там си направете още един. Но задължително трябва да си имате още един портал вкъщи, няма да знае къде да ви изпрати и ще си загубите целия сървър и ще стане много голяма бъркотия. Направете си още един портал, няма значение къде е, просто още един направете, когато минете от единия, директно скокнете на другия. Ето, аз сега отивам в другия. Ето, пак съм до къщата си, чайче залязва. И добре, готово. А сега да ви покажа как се прави този портал. Само да ви покажа как се взема и Command блок. Добре, ще ви покажа как да си вземете Command блок. Ето това нещо представлява. Нямам го никъде в менюто, да ви кажа. Това нещо не се намира в менюто, където и да е. Напишете в менюто // give маймунско ап и неговия мап е 137.64. Разбира се, има място. Ето, тук имам мап и тук. Ето, какво представлява, разбира се. И копаете, чая да не правя тук, че ще ви объркам. Ето е. Копаете 2 надолу и си слагате Command блока там. После копаете и тук, цъкате върху Command блока и пишете // тп, означава телепорт, и маймунско а, п, скоба отправите, м равно 1 и другата скоба, затваряте си я и не знам какви координати да отправите, вие си решете. Дори ако се загубите, си направете за всеки случай в къщата си, както казах, един портал, но координатите винаги започват с 7, 64 и аз бих предпочитал някъде, да кажем 130. Но и в двата Command блока трябва да е един и същ, защото няма да се получи никакъв телепорт, ако не е един и същ. Маймунско А, П. И няма място при маймунското А. М пишете равно 1 е другата скоба, 7, 64 и пак пишете 130, защото няма да се получи нищо. И си взимате, ще ви кажа кой блок, и си взимате изписан пясъчен блок. Ето този блок, изписан пясъчен блок. Взимате си го. Скривате си Command блоковете и малко разхубавявате, разбира се. Защото без хубост няма нищо. И слагате, ако Command блоковете са тук, чайте сега,
защото направих една грешчица. Вижте сега, аз направих грешка и ще ви я покажа. Не слагайте това отгоре му. Да, слагайте го, но не слагайте и порталчето, онова е стена, отгоре на команд блоковете, защото няма да се получи нищо, а ги сложете пред тях. Иначе няма да се получи. И 3 трябва да са, още един ред. И затваряте тук, взимате си сигнална плочка от снимите и май залязва. Не, имаме още време. И то ще ви портне веднага, щом стъпите тук. И вижте, че не е някаква измама. Вижте, портна и там, до който разположихме координатите. И аз си бях подготвил един портал. От този портал отивате в фада, разбира се. В фада си имате 2 порталчета и трябва да си ги направите. Ето моя втори портал. Скачам вътре и се телепортнам у дома си. Ето, у дома съм. Дано съм ви помогнал. Ето ги, нашите портове. Дано съм ви помогнал. Направете си телепортове и си играйте много. Кам се Джаминов. Влезте и гледате, има много полезни неща. И довиждане. Чао!